Котаре. Това е мачка. Така, Започваме. Не ще е хубаво Записваш ли? да пишеш на DPS метъра. аз не съм за DPS метъра, бе, бат. Записваш ли? Да, Димо, може би и не знам. Димо в момента е камен на хилърте в DPS. Ама аз не бях. Какво беше в Антракт или какво? Да. В момента гледам някакви неща. Така казват всичките. Имате ли резервни герои за утре? Защо? Какво това е как утре? тръпна? Кажи ми честно. Как ми искаш? Ами, Аз нямам никакви герои. Защо? Това е единственият дет ми е макс левел да ви. то ми се искаше с Warrior, ама митик, че ми пада май Best Legendary от тук, ама Аз имам Dead Knight, той не е правил митик през живота си. Аз имам, знаете. нещо ми лагва, какво става? На мене ми скачат някакви мобове от нищо. Интерфейс. Сори, това беше моя грешка, признавам. Просто е така цъкам и изведнъж няма моб и вече съм напумпал джъджмента и гледам как прилита е така на някъде и фаща някакъв моб. Аз мога да ви кажа, че Йоана ми е дала мандарин да си ям. Браво е! Добра жена. Още някакви дойдоха. Това какво става в този дънжън, бе? Нямам идея просто как подскачат нищо. Поне сме тука. Постънвам ги. Аз защо се прегънах така? Защото аз умрех. Защото Слав умре. Защото дойде още една група поради някаква причина. Не знам защо така ни подскачат по веждите без нещо да сме им направили. В смисъл, ние някакъв геноцид правим на техните събратия, но все пак. Въпрос е принципен. Някакви. Тъжно. То с труповете ще трябва да го бием, не да ти ги носи. Как ги фърлиха на Дай да ги отрепаме тия, че те май излизат от портала тия. Тия шефовете на порталите трябва. То ни е новия таргет. Бийте го него, че е някакъв дебелак. По дяволи то не е направил цел дънжен на митик. Кой е? Соул Сам. или някакво? Да, то е Рекстрой, той. То един паладин има дет. Protection го направи. Аха. Това с арената цели. Верно, че се го прави бавно, ама ба. Вземете тук право да... Тук каква му беше тактиката на този за митик, защото нямам никакъв спомен. Адовете да убивам. Да, не трябваше ли и трябва да убиеме с това портал е там. Не. Тук от тази страна просто. Айде. Добре, прави така плювни. Адовете. Това се махам от него. И от това ще се махам. Адовете. Назад дет нема лайна. Никой не убива шадовете. Еми, А те умряха от смях ли?
Питай си другите DPS, мене не. Те сините точки, какви са по земята, бе? Аз ги пускам, моят тринкет и са хилове. Трябва да ги избягваш. О, добре. Това е. Айде малко става. Мога да се реалиснеш, ние сме на входа, така или иначе. Не мога, не ми дава. Защото е бос файт ли? Куче мръсно, влизат. Нормално, по принцип. Нищо не дропи, браво. Фингър. Простенче някой? Желая ли? Да. Естествено. Къде? Димо. Не бе, дай ще ролваме, бе, гледай ги тия. Дайте да ролваме, бе. Еню, Не дарувайте. айде. Той мене ме чака. Добре. 30. Натролни ме. Не, това са едно. Ролни. Не, Бас, че. Мен не ми трябва, само си ролваме, така да би. Само да ти кажа. Аз ролвам Зеню, имате рол да правите, айде, моите три. Той не ми Не, е, между другото, щем. не ми е бестинс от този пръстен. Отца викам, просто го ролвам, Ми защото той на мене не ми е. Мене хейст ми трябва, така че. ми той е с Ето е с Ето хейст е и с версатилити. Ама бе ви трябва бастери. Абе, Това е. нямаш Добре, просто. аре вземете го, защото Ти си в моите другия са край. 184 и двата, не ми трябва, в смисъл. Чай да се хилне така изведнъж. Просто се разберете кой да го вземе, аз умирам. Бе нещо. Тя го важно. шатне една при 4 бони и ми дай 2 на мен и те си гледат това. Като много знаят и говоря. Димо, взимай го, бе. Аз сега ще реша. Дай го не има от предишния експанжен. 146 и Димо има 158 и Димо и лайния. Не. Аре, Димо няма епик пръстен да го вземе Димо, защото е преди. Айде. Димо Да дипи ви му такова и вас. куца. Всичките се white knight-вате един друг. Димо е рок. На Димо му трябва версатилити. За ПВП-то си прав. Еми даде. Аз тебе като ПВП играч ще гледам. Благодаря, но Не, че в ПВ-то те нема, нали, но не бе, не си далеч от истината. Тук съм утре само... като закъсаме некъде из света, Аз не, че нещо... ще те повикаме. Да си кажа, че не съм ползвал нито веднъж моя фир за Undead, защото не знам какво ще пулна с него. Със сигурност ще пълниш нещо. Как ги убихте тия, бе? С Димо. Като убиеш той е главния и тия умират. Той е ли? Копеле, знаеш ли, що този пръстен май не е добра идея да го взимам аз? Защото аз имам същия, но 174 от херойка. И реално ако го смена с... ще ми е малък апгрейда. На Еню ще му е по-голям апгрейд тук. Така че, Еню, каквото и да си говорим, за тебе е по-голям апгрейда. На мен ми от Тази 100... чарчета анима, каква е? Unleash the anima inflicting arcane damage to enemies. То там враг ли ми е? Враг ми вече, защото съм го пълнал, ми е враг. Всички са ти врагове. Ето му анима да го дисчарчна нещо с духа му. Ники, моли си смениш таланта, само да те питам, че всеки път искам да избегам от тази тъпотия Arcane Dead. Пускаш на земята. Ако искаш да не правя демидж, мога. Само тя ли ти е за демидж, смисъл? Не, ама... Можна ли е на Arcade Mage? Да. Демидж. Значи трябва да свикам цел експанжен с нея, така ли? Или това, или да лежиш по пода, не знам, ти си реши. Не става. Това ми е Touch of the Magi, дето преди беше такова талант вграден, сега в момента е скил.
дето го... това отделно е един друг талант, който като си пуснеш Touch of the Magi и след това всеки следващ скил, който удариш върху него, прави бонус демидж и го спредва за AOSS. Ени отдръпни го, не предуга вътре. Баси, мама. Яба. Това нямаше... Мен ма сайленс на той ме удари. Да, Нямаше как да помогна. Роджер Бега. Аз не знам, защо вече не си избягал. Вече съм на сигурно място. Той има някакъв... Юху. Аре би, бе, Димо! Седиш ми е така. Добре, това с тези портали беше някаква мазня много. Не давай назад, че... Добре. Защото за това в България. Слав, тия некротик болтове слагат дебъф. Не мога да хилвам то, който ги има. Демек трябва да се интеръпват. Демек трябва да се интеръпват Димо. Ама не мога да го толкова много да ритам, разбираш, ще се разчекна. Гледаш Димо играе казачок с рога и само. Хилнима. Когато е топ 4, Не мога да те хилна, бе, човек. Имаш... Чипшот Такова. го, брате. Давай, ще го спукаме от ЦЦ. Кидни! Бой! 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 имат един моб на 10 000 кръв, тук аз седа с... Той големия дебелак. Значи да ги факшеймваш е грешно. Добре, това защо подявате ни прави демидж извън на рейнджа си? Или е с безкрайен рейндж нещо? Good Е, job, от- boy. No one important died. За мен всички сме безполезни, защото всички умреме така. Да. Forgotten Forge Hammer, то дава ли нещо? Да, стъмва. Вземи го. Взем вага. Това се води Кирински дънжън, нали? Да. Моля ги стъне така. Льонг. Не трябваше на голямото да го стъмнеш. На оня там. На Маруга. Скелетъл монстъра, да. Това е много интересно. Ники, доколкото знам, е правил доста пъти ICC. И защо не го нарича Маролгар, не знам. Кой? То моб. Нищо не знам кой е Маролгар. Нито кой е моба. Първия педуга в ИЦЦ-то. В ICC първия бос е Маролгар. Така ли? Аз не им чета имената. Моля да скипнем, бе, Димо. Я набие. Можеме. Докъде Shadow. сте? Готови ли сте? Да. Хайде, 3, 2, 1. Още. Аз предпочитам да не знам 7 жертвите секунди как се имам казва. още, Спокойно. Тай нагоре, да. 3, да. 2, 1. Тук ще Ще дръпна. Не. Дръпнах нещо. Абе, моля ли? Дръпнах. Батен за една секунда. И ти избега много бързо, защо не ме изчака? Само ето е дебелия. Само то в средата ви. Моля да дръпнеш оня отстрани, защото ни бие и не мога да го фана по никакъв начин. Не. Имаш... Кикна го. Дали също нямаше смисъл да го дърпам? Ема той така не че ни наливаше лошо. Нищо. Виж как скъпнахме, бе. Shadow Steppy Kick Boy. Бай. Еба. Чакай 10 секунди, моля. 2 секунди. Добре, какво правихме на това? Бием адовете. Слива. Като се появят адовете са приоритет. Готово.
И той има некротик болт. Аз го интернат тук. Ти напред 10к DPS, бе. Ми го дръпна. Ма вие го изпаряте. Буди джавели. Мадовете трябва да биеме. Какво му и такъв секс на това, бе? Еню. Изляхнало се там някакви такова. Направих комбо. Еба. Яба! Какво беше това, бе, човек? За малко да фейлваме. Това беше вашето ability, Final Harvest. Чай да резнем и онзи. Какъв е то Bloody Javelin, дет си го правил? Какво е това? Некво ability ще да е. О, земах. Това е копието му метнах. Ама това трябва да към тебе. Аз пак се... Ау. Ама Кое? ти паспорта не мога. интелект, бе, братле. Това е sword, бе. Да, мисля, че е Ма мейс. той е с интелект, този свор, така че... Нали ми е за холито по едно време, нали, че правим и холи пръч. Аз къде тръгнах към... Ти ми си смея, сега отивам на следващия бос и просто тръгнах към стената директно да хода. Така, Значи следващия бос ми е много важен за дагера. Добре, всички бела магия за дагер правете. Ще падне. Нема страшно. Не може, ако искаш да говориш с камен, да се сетне на някакъв... Не. Не, на мен дагер не мога ми падне с agility. Не може там... Може бе, на котка ако Няма си как. спик. Как да не... Няма ми котка. го full table, бе, човек. Котката използва став с agility. I'm so sorry, man. Тъй, че няма дагер за дим. Тия първо дясно е тук ги дръпни да ги опардашиме. Дърпи всичко. Сетваме се от Protection. Те вдясно. Ама както дошъл и патрували. Взимай ги всичките, бе. Всички налееме. Комбо. Сега ще видим. Чест, че съм ми лагна точно. Как правите семки и DPS, бе? Вие сте имали. Добре, аз как умирам така Аз жестоко. стъннат. Добре, не мога да ми тръпне с хилинг. Лагна ми на мене. Не знам, имам някакви спайк лагове. С Word ми е 247 милисекунди пинг. Това не отделя как го изхилва на нормал, бе. Кой е това? Ме отделя на нормал тук, знаеш как дърпаш и танк. Ето хилва, дето е флеш А. крафтера. Братле, не мога да ти кажа тайната, защото ще... не. Просто от лазанията беше. Бате, то нищо не правите, аз правих Heroic The Other Side и го минахме. И като момченца, даже на последния бос му умреха почти всичките. И аз останах само да правим единия портал. Още в началото умрех на Heroic, нали, не на норма. И сам си го направих. И двата пъти портал. Бе, Lay of Hands. Той вече го ползва. Леймон Хенкс. Да се ресна, това няма как. Се ресвам или... Не. То май няма агро. Чак едно кидни да изпапка. За къде сте тръгнали тук без мене? Да, беше използвал това Виж кидни са, преди минута преди Всичко ме кид. това, което се случва, много ми харесва, че не съм... Не съм супер Че не си направен какво? OP. Не съм толкова OP. Какъв ти е проблема да си OP? Че ще ме нърфнат след Heroic Tuning Week.
Прекалено много нърфове съм преживял, за да преживея още един. Няма да споко. Има още едно. Тия отляво там, давай ги. Не знам. Да Те- ги... Чай сега. Кой от те тук е приорити? Някой. Жакомо. Сценарий, да. Тук са, че е Къпа са забавно пети. пак. Флеш крафтера. Стън съм. Оха, 3 клеер кастинга един след друг. Това са общо 21 ракети. Добро утро. Сега ме ударял, бе, тъпно. Да си го само... Аз имам една гениална идея, ако ви се тества. Понеже имам това Epic Legendary. Тоест не Legendary, а Epic нещо си. Следващия дънжен аз да се пробвам да го изхилвам. Може да пробваме, да. Да ви... И той Камен чака от два и да го каже. Не знам дали усети вълнението в гласа му. Чакай да позная шелогна на мечката. Опита се да си прикрие ентусиазма. Те и таунтва ми те не ми обръщат внимание. Това е най-тъпото нещо в моб, да таунтваш и да... той има фикс рейт, то за това. Прибери. Прибери. Да, така ще направя. Чай, бе, какво се случва тук, бе? Ще умре Камен, бе. Бием се. Защото това го фиксейт няма защо. Аз тръгнах да го режа. Те защо се... Защото сме в бос файт, реално. Един ме бие. Бос файт? Това то с куката, бе. Да, бе. Но пак, виж, известно време бяхме out of combat. Да. Защото май успях да ти касна рес. Да, аз те видях, че почна да кастваш. Но явно са го направили
достатъчно бързо да спълнат, за да не можеш да вкараш рез вътре в прозореца. Добре, аз няма да го чуя. Добре. Пак. Аз бегам от него, защото има Disease Cloud, той просто си е с него и няма как да му избегам. Да, много гадно. Чай, бе, забрал съм. То вече е скуката. Това е сколкото, да. Значи не го убиваме, а Биеме го, Бе, ние си да. го убиваме. колко е за мен. Те ще докарат ли още момбри с покили? По принцип, ако убием боса, ще е най-добре. Не знам дали ще успеем в един такова. Това го стръмно като дръпна. Беше си. Не бих ги пиеси. Аре, още Браво, бе. верно им не бих ги пиеси. Ей, готин клинк. Гъза. Не ми падна дагера да му е. Стига, бе, Димо. Аган. Чиняш на ушите с това нещо точно да правиш. Знаете ли какво се причини? Аре, Беню, това ги го пукнеш. Имаш някакви... Еба ти пробити се. Какво става? Добре ли сме? Да, че теглиме боса, че го дръпаме. Аре, това е там. Толкова му правихме. Никога спомен не е ми за това. Бегаш. Нямаш спомен, бе. Пазиш По-само всичко по пода. Беше забавен. И го дърпаш и той си ругае чавето. Защо го преебо? Проверихте ли си какво ви пада от него? Да. Бегай камера. Много съм тъп. Добре, аз мога да бегам, ама. Комет никакъв атак да дължва. Но адски много съм тъп. Не знам, мене ми лагна зверски. Само вие му комбатрезате и ви двамата с граната. Да. Значи първо махнах това на Ники Кърса, дето го диспелнах. Обаче то като го диспелнеш, их хваща всички, които са вътре в кръгчето. И аз бях в кръгчето и ма хвана. И след това не се сетих да мина на котка, за да ме пусне това. За да ме пусне рута. И он ми пусна отгоре бомбите да ми падат на главата. Успех. Айде го направим без тях. Ай, направете го без нас. Възможно е. Ами днес Ще е яко. много направихме без килъра. Както видяхте. Аз няма как да нямам толкова мана. Ами той беше паладин. И Self Healing, защото нямам Regeneration добър на Holy Power. Защото ми трябва и за вас и за мен. Но сме само губене на влияние. Айде, релизвай спирита и... Какъв късмет, че в този момент летях сам. That was sweet.
Добре. О, спек. О, то дропи. Holy White Hills up to 5 targets within... За 5% обаче е малко. На то пръстена ми трябва. Крити върстилите. Two-hander. Ама па интелект. Дева дропи. Май маунта не бих отказал, май шолдъра не бих отказал. Аз брейсър искам. Аз всичко отказвам. О, има и two-hander, не. Изчакай Аз съм- 40 секунди. Аз съм се пуснал на ресторация, за да дам тринкет на Слав. Добре. Ти вече искаш да ме захраниш с неща за Холи. Усеща. А, не! В смисъл, той тринкет може би и за мен става, ама... Давайте. Чакай, да. Баем бела магия за три. 20 Баем ти на други. секунди. Healing a target below 30%. Expands the phylactery. Restoring 2600 to the target. Готово. Готово ли? Какво беше? Заклинание. Ники махни се от... Чудех се дали мога да си изчакам каста и тогава да се... О, ние трябва да си намерим место да не ходим заедно. Като налетен на... Махнете се от кръга, кажете... Махнете готови, се от аз ще кръга. го махна. Аз си го махам. А, добре. Добре. Бегайте. Тук по ъгъла. Ще фърлим на един един хил. Аз ще хода успоредно на стената, просто че го обикалям с това моето. Идвам. Тук вече не мога го махна. Аз мога да ти го махна. А, то ми го махна, то. Гледай го сега, бех първи по демидж, сега ще ми преебе цялата позиция. Сега ще се върна обратно, защото тук има големо синьо нещо, да знаете. Той би трябвало да сгъне преди съм. Не знам. Аз ще сгъна вече. I welcome you. Чакай, ще го от елата гил. Ето го е. Врист. Шолдъри. Добре. Frozen Orb Damage Increase. Тази седмица почти нищо не ми е падало. Общо Което? това ти падна беше, защото аз ти дадох един твинк. Да. Готов съм за рейда. 178 съм вече. Бравос. Ударих 170. Още. Искате ли портал? Ударих 160. Не смееш да си кажеш, а? Чай сега. Това го сменяме. Ники, дай ми някакъв Какво? енчант за оръжие. За кое? Някакъв Да. тузар за оръжие, някакъв тузарски енчант. Ами... Тузарския не мога да ти го дам.